Сега, по този начин окабелена, без да лъжа, трябва да ви кажа, че има скандал в българското кино и съмнение за корупция и за конфликт на интереси, и те спряха европейски пари за подпомагане на българското кино на последния конкурс за сценарии. Близо 7 милиона лева са замразени. Шефът на комисията Евгений Михайлов подаде оставка. Причината – жалбата на 22-годишната Росица Караджова, която е участник в конкурса, сблъскала се с редици скандални факти. Според разказа и в българското кино години наред държавни европейски пари се дават на наши хора и всеки нов шанс няма да пробие, колкото и да е кадърен. Има ли конфликт на интереси и уговорени победители в конкурса? Вижте от Марин Николов следващото видео. Преди 3 седмици шефът на комисията на Националния филмов център Евгений Михайлов подаде оставка. Поводът – скандал с повтарящи се оценъчни карти в конкурсната сесия за сценарии на игрални филми. Оплакват се 2 сестри, участвали в конкурса. Русица, глухото момиче, известно на всички ни от предаването Байландо, е друг участник, видял тези и още нарушения. Тъкмо нейната жалба замразява парите. Март месец участвах в конкурсната сесия, обявена от Националния филмов център. След като открих нарушения в процедурата, подадох жалби 30 дни преди излизането на резултатите. Жалбите бяха 15 на брой в различни институции, защитаващи законите в България. След като подадох жалбата в съда, бяха блокирани парите за тази сесия. Оказа се, че съдът блокира 7 милиона. В такъв случай Националният филмов център не може да финансира тези проекти заради жалбата ми. Впоследствие киногилдията много ми се разсърди. Аз подчертавам, не съм обжалвала заради това, че съм последна. И сега защо получавам обвинителни съобщения в електронната си поща от хората в киногилдията? Аз не съм виновна, че съдът спира парите. В своите карти за оценка на кандидатите Евгений Михайлов преписал 1:1 от колежката си в комисията Геновева Димитрова. Защо Михайлов е преписал, знаела ли е Димитрова и как така един член на комисията има достъп до оценъчна карта на друг член? А тези въпроси повдигат след себе си и други. Доколко обективна е комисията за оценяване на победител в конкурса? Има ли уговорен победител, който да вземе парите? А парите тази година са 13 милиона лева. За последната изминала сесия са близо 7 милиона. Питаме и човека, назначил Михайлов и комисията в конкурсната сесия за игрални филми. Директорът на Националния филмов център Георги Чолаков. За мен е една чисто детска подстъпка от страна на Евгений Михайлов, защото аз слушах записите от сесията, които също са достъпни за всеки от кандидатстващите продуценти. И там си личи в тези записи, че и Евгений ги е чел проектите. Добре, детска постъпка защо? Значи детска. Значи някои хора могат да пишат, други не могат да пишат. На него не му се е пишело и айде дай да препише. Защо точно е избрал... Го преписва? От Геновева. Точно е избрал Геновева, аз не мога да ви обясна. Според Русица обаче има хора от комисията, които дори не са чели сценария й. Тя показва официалните звукови записи от заседанието на 9-членната комисия за определяне на победител, който да вземе пари за филм. Там кинокритик изтъква, че определен сценарий бил единственият на историческа тема, без изобщо да се сети за този на Русица, наречен Армаган, посветен на тракийските бежанци. Ето част от заседанието. Големия плюс на този сценарий, в случая за нас, че това е единствения сценарий на историческа тема. Единствения. Не единствения. Армаган също е Армаган. Подкрепям го до някъде. Съдебната процедура е такава, че жалбата на Русица замразява парите, за да се разгледа делото. Въпреки обявените победители. Към момичето валят обидни нападки на хора от комисията по интернет. Да, бедна съм, глуха съм, от провинцията съм. Обувките ми струват 10 лева. И няма как да е иначе, защото инвалидната ми пенсия е 120 лева. Но обувките ми са чисти и не ме е срам от нищо. Няма да си позволя да ви обиждам и да коментирам вашето социално положение. В нито един момент не съм твърдяла, че моят проект трябва да спечели финансиране. Но във всеки един момент съм твърдяла, че имам талант и трябва да имам равен шанс. И рано или късно този талант ще се развие. В жалбата на Русица обаче е посочен и конфликт на интереси. Чолаков, който е чиновник и няма право на фирми, е допуснал своята доскорошна фирма Геополифилм да участва с проект, твърди тя. Това се случва, когато тази фирма е на собствения му личен адрес и докато сам той приема поръчки за заснемане на видеопродукции от нейно име.
Така според жалбата Чолаков хем назначава комисията в конкурса за сценарии, хем кандидатства за него през своя фирма. Той не е управител вече от половин година в Геополифилм, но дали негласно я управлява? Нека да видим следващия експеримент. Жена се обажда на номер, обявен на електронния сайт на фирма Геополи, за да иска заснемане на клип за клиент от Турция. Вдига самият директор Чолаков. Бюджета, с който той разполага за 2 хубави клипа и мейкинг, извинявам се за непрофесионалното, нали, някакъв филм. Няма проблем. Някакво филмче там по време на снимането на клиповете му е 30 000 турски лири. Това е малко по-малко от 30 000 български лева. Знам колко. В смисъл има чисто такива производствени неща, които трябва да са ясни. Иначе, нали, няма проблем да се направи това нещо. Искаме коментар от Чолаков. Адреса Капитан Андреев 16, го знаете? Знам го, да. Кой е той? Това е моят собствен адрес и на фирма Геополи. Един и същия. Геополифилм има адрес на Патриарх Евтимий. Защото, kui казвам, става дума за различни фирми. Фирма Геополи не е кандидатствала. И трябва аз да съм луд, за да кандидатства тая фирма, нали разбирате? Аз съм подписал декларация преди това. Споменахте фирма с друг адрес, подобно име. Как е тя? Тя се казва Геополифилм и тя е съвсем друго юридическо лице. Вие сте свързан с фирма Геополи само. Аз не съм свързан, бил съм свързан. Той управлявах фирма Геополифилм. Геополифилм управлява Павлина Желева. Която е била ваш съдружник в същата фирма. Била е съдружник. Тя какво да умрели, като спре работата на фирмата. Търсики услугите на тази фирма, вие вдигате телефона и оговаряте. Те не търсят тая фирма, те търсят фирма Геополи. И аз съм им прехвърлял да се обадат на фирма Геополи, но не на мене. Това ми прилича на една история, която също сме попадали. Една фирма, да кажем, Иван, която при прехвърляне става Иван едно, но зад нея седят едни и същи хора. Аз не седа за тази фирма, пак ви казвам. Официално не. И официално, и неофициално не седа зад нея. Има търговски регистър и проверете там. Именно Геополифилм обаче се е намирала на домашния адрес на Чолаков. Пререгистрирана е едва в началото на месеца, след като съмненията около директора се разшумяха. Русица сигнализира за още конфликти на интереси като този. Например, определена фирма печели вече години наред пари за филмови сценарии. Над 10 пъти. Управителката й е председател на филмова асоциация, излъчила 3 оценители в комисията. И други примери, които подлагат на съмнение качеството на финансираните филми. Чолаков се защити, като обяви, че зад 22-годишното момиче стои американско лоби, което иска да снима ефтино и на загуба за българите, противно на неговата политика. Седат, защото искат да прокарат закон за данъчния кредит. Тоест българският данъкоплатец да плаща пари за американски и чужди филми. И когато се освободи ресурса за българските филми, има къде да се дадат. Адвокатският хонорар, за да подадете такава жалба в административния съд, е 13 320 лева. Значи аз не мога да си представя как това момиче може да задели тая сума, за да плати на собствения си адвокат. Смятате ли, че това е сумата, която е платена? Да, смятам. Негласна тарифа. Не е негласна, обявена в Държавен вестник. Лично съм платила за тази услуга на адвокат. А самата съдебна такса е 50 лева, а не 13 000. Никой не ми е платил, никой не ми е помагал. Хонорарът на адвоката е над 10 пъти по-нисък от посочената от Чолаков сума, каза още Русица. Войната в българското кино продължава.